Светъл празник празнуваме. Голям празник, велик празник на Божията майка. Някой може да се смути, да се очуди, да не разбере каква е тази работа при нас, православните християни. И до снощи отслужихме обело на Божията майка. Днес сякаш сме се събрали около Светия гроб, а не ни е тъжно, а не плачем. Радостно ни е на сърцата. Какво е това нещо? Ами така е, защото ето пеем в празничния тропар, че в своето успение ти, Богородица, си ни оставила. Нас, да ни кажа, че може би всички и всеки от нас може да каже, че не е нужно да се го представя, тъй като в своя живот поне един път силно е чувствал присъствието на Божията майка. Ама не някак така, далечно, а съвсем реално. Сякаш като се обърне ще я види, като тегне ръка до себе си ще докосне. А той е така, защото Света Богородица е винаги до нас. И в този момент е до всеки един човек. Тук е при нас в храма. Храм, който нека не звучи нескромно, но така си мислех тези дни за него, че ако е нашия храм да носи името на Света Преподобна Мъченица Параскева, то спокойно мога да нарека и Богородичен храм. Защото вижте, Света Богородица Удивителя, Света Богородица Живоприемен източник, Света Богородица Вратарница, Света Богородица Троеручица, Света Богородица отвънка Цецарица, Света Богородица аз съм паметник Кножа на Въй. Един кръг от богородични икони. Тоест, ние сме в прикръста на Божията майка, в този малък скромен богородичен храм. Тя е с тези, които са на работа днес. Тя е с тези, които са в болниците днес. Тя е при пътуващите, при затворените, при плаващите по морета. При всеки един човек. И така ще бъде, обичате, мои брати и сестри, до второто Христово пришествие, защото Света Богородица изпълнява и за своето успение отговорно поставената и от нейния си мисия. Да бъде застъпница усърдна, да бъде покров на човеците, да бъде майка на всички и особено на онези, които я признават за такава. И слава Богу, че въпреки всичките исторически превратности, през които е минал нашия народ, българския православен народ, на това място, наречено България, на тази малка земя, хората се избрали да бъдат чета на Богородица.
Тоест, не сте отхвърли нейното майчинство. Затова и тя е наша майка. Затова и ние, обичаме, мои брати и сестри, православните българи, трябва да имаме отговорността към нея. Ще кажа каква е отговорността към нея. Много просто. Да се научим, че истинската почет към нея, истинската почет към сина й е почет, която ние проявяваме всекидневно, като отговорно живеем пред света, като православни християни. Защото светът нас гледа. И според нашия живот, според нашите думи, отсъжда за това какъв е нашия Бог. Да ни кажа каква е онази, която ние наричаме майка, наша небесна. Защото ако живота ни не е като нейния, то тогава ние какво вършим? Ние вършим съблазън за хората около нас. За тези, които трябва да научим. На тези, които като виждат идваме тук в храма, трябва да разберат защо идваме. Защо се събираме тук. Какво правиме. А Света Богородица, виждате, е образец именно и на това. На това, че може един човек в своя живот да живее по Бога. Стига да поиска. И днес, стоейки пред нейния свят гроб, неговото вижте, мои брати и сестри, всеки от нас даде обещание, че до следващото успение Богородично, до година, дай Боже, ще направим не малко, да може наистина да бъдем достойни за нея, че да, както и тя наистина достойна за нас майка е. Честит и благословен празник на всички. В този ред на мисли така, тези няколко дена преди да дойдем до празника Успение Богородично, ето и аз така се изреждах. Всички тези добрете, на които майката Божия образец. И знаете, в един момент се замислих, че има още нещо, което допускаме, което всъщност може би е върха на всички добреци, които са Богородица има в себе си. И пък нека кажа, е здравата почва, върху която те като добро семе дава ни плод. Това е отговорността. Да, вижте ми мои, отговорността за всяко едно нещо, което Бог и изпращал в нейния живот. И да го кажа така, съзнанието за отговорност за всичко това, което се случва в нейния живот и особено за това, към което тя била призована. Повярвайте, отговорното отношение към
нашия църковен живот, към нашата вяра, към нашия духовен живот е всъщност главната предпоставка за това нашия живот по Бога да бъде успешен. Защото вижте, ето, например, какво си мислих снощи, слушайки песнопенията на Опилото. И всички тези мелодии, толкова красиви, толкова поетични, толкова мелодични, които без никакво усилие възрадват и опленяват душата. Но, пеейки ги, претваряйки очи с силно, да кажем, въздихание, това обично ние може да го правим, като пеем някоя странна песен, като се възхищаваме на някоя рок песен, народна песен. Но е съвсем различно, когато ние пеем в църква. Тоест, тази наша възхита дошла от красивото песнопение, красивата мелодия, хубавия текст, не могат да свършат, след като е свършило, да кажем, богослужението. Не могат да точно както свършва един концерт, да се преминем вкъщи и след 2-3 дена да забравим. Пък ще кажа така, нали един добър концерт оставя в нас следи дни наред. А тези следи, които оставя красивото песнопение като чистия дево, който наистина така благолепно, скромно и изящо изпяха нашите псалти, не оставя следи, а оставя семена. Семена, които всъщност ние трябва отговорно да отглеждаме всеки ден. Защото човешката душа, човешкото сърце са нива. Господ и чрез Него онези, които е поставил на това място, свещениците, архиереите, хвърлят семето на Божието Слово. Разбира се, стараят се и да го обработват. Но пак казвам, всяко едно сърце е една отделна нива. И всеки един човек, като добър стопанин, като отговорен земеделец, има задължението, не казвам грижата, а има задължението да се постарае неговата вътрешна сърдечна нива да не боленяса, да не нападат вредители, т.е. да не завладеят страстите, които, ако не бъдат своевременно изкоренени, обявени, тази нива ще стане пуста на добри плодове. А ние знаем какво стори Господ Исус Христос с смълковницата, която не даде плодове. Видя, че полза от нея няма и тя изсъхна. Майката Божия, обични мои брати и сестри, е образец именно за отговорно отношение към Божите послания, защото ето ние виждаме.
Разказват ни евангелистите как преди майката Мариан се явил ангел Божий, който й казал слова, на които естествено тя по-човешки реагирала. Как ще ми бъде това? Как е възможно? Но ето, Дух Свети ще те осени. И Света Богородица отговорила: ето ме, любимата Господня. Тоест отговорила с цялото съзнание за това, че Господ изпраща при нея своя вестител. Тя е немощен човек, който не знае, примерно, ще може да изпълни Божията ръка, но именно нейното сериозно отношение към това също се кара да каже: ето ме, любимата Господня. Светлините ми нека бъде и Божията воля над мене. А не е махнал с ръка да каже: не, това не е за мен. Някоя друга си търсете. Това не е за мен. По-нататъка виждаме, че тя носи цялото съзнание на майката, която чула от правения Симеон тежки думи, че този твой син, който сега привеждаш в храма, ще бъде камък за припълнение на мнозина, а на тебе нов ще пълниш твоето сърце. Кое сърце? Твоето майчно сърце. Коя майка няма да разбере, че става дума за нещо, което ще се случи в бъдеще с нейното чадо. Нещо недобро. Но тя ни казва: дай си ме тогава червото да си го гледам аз някъде, на спокойствие. Няма да го пренеса Богу за това, което Бог е поискал. За това, което самото Той е дошло сред човеците. А пак отнася в своя дом тези странни думи, но тежки на Свети Симеон, Богоприемеца. И в тях живее. Ден след ден, месец след месец, година след година, следвайки неотклонно и неизменно своя Божествен син и в трите години на неговия живот с наш човек, на неговите дела, на неговите думи, до края. А нима като майка не е заболяла, може би, сърцето, когато нейното чадо, нейният син, след като ето казали му, видейки се в нова народ, тук са майките и братята ти, Господ Исус Христос им обърнал внимание. А казал: моя майка и мои брата са онези, които слушат Словото ми и го изпълняват. Думи тежки за една майка. Но как е подходила Света Богородица към това отговорно, съзнавайки, че нейният син изпълнява велика мисия. Мисия, може би, която тя самата не разбира още. Но, нали, като вярващ човек знае, че тази мисия е от Бога и нима ние ще търсим пътя на Бога за това, което Той върши с нас, за наше спасение. Не, разбира се. Да няма такива хора сред нас. И така до кръста, когато именно тя установява човеците и остава сред нас. Евангелистите много малко са написали за Света Богородица. Повече, което знаем за нея по предание. Но можем да се представим онези
първи вече на любовта, когато в горница Иерусалимска са събирали Господните ученици да благославят хляба, да се причастяват първите християни и на централно място за тях стои Света Богородица. Може да се представиме само колко удивителна картина е било това. А всъщност, чакайте, дали само може да се го представиме или